Опа. Не сме много туди. Здравейте! Опитваме се да повторим видеото, което преди малко не успяхме да снимаме. Намираме се на брега в Барселона, където се е прекрасно. И понеже повтаряме клипчето, искаме да покажем рибата. Тук сме двете с Бянка, ето ни. Хай! На деня джин тоник. Джин тоник. Да го покажем малко по-хубаво. Така. И Бянка сега ще ни покаже как ще е. Демонстрация. Писа на приятен вкус. Влеждаме зад нас. Рибата, покажи рибата. Рибата ще я покажем след малко, но констатираме, че слънцето залязва. Покажи двамата. Това са двама, които викат Нептун да ги спаси от простатията. Продължаваме. Натам се намира рибата, не знам дали се вижда зад статуята, но е много хубава. И палмите. Къде е Ива? Тук. Ето ме! Хай! Барселона. Така, продължаваме. Палмите са подходи. Това е крайплатната алея. Има малко вятър, но ние от България знаем как да се справим с него. Мерихме. Хай! Не искаме да свършва пътуването ни. Бянка яде този прекрасен шоколад. И ако нямаше толкова вятър, щяхме да сме напълно щастливи. Кажи кенгурото. Не. Значи, ето така сме екипирани за Барселона, как могат да се справят. Така. Надявам се всичко се видя. Връщаме се към Кея, как се зумва. Ето, зумваме в момента. Морето е прекрасно. Рибата, ето я. Вижда ли се? Почти не. Екземплярите станаха мило сега или никога. Да, ето ги. Екземплярите. Продължаваме нататък. Чайките! Здравейте, чайки! Аз съм от вашия род. И Бянка. Много се е попали, много далечия. Тя се слънчеви очила момент и аз да покажа слънчевите очила за 6 евро. Ето ни двете са слънчеви очила. Ще върнем през юли след някоя друга година. След някоя година. Продължаваме. Мисля, че това спрямо. Не, 30 секунди. Но мисля, че ние ще го спрем през времено. Как се спира?